Националите ни по кикбокс приключиха участието си на първата за годината световна купа с актив от 24 златни медали, 23 сребърни и 37 бронзови отличия. Това отреди на страната ни третата позиция в класирането по медали от общо 43 държави участнички и 1497 състезатели. Първи в подреждането по отличия станаха представителите на Унгария с актив от 59 златни, също толкова сребърни и 65 бронза. Втори се наредиха кикбоксьорите на Италия с 38 златни, 43 сребърни и 76 бронзови отличия. В последният състезателен ден родните кикбоксьори спечелиха 12 златни медала в направление татами, една отборна титла и едно злато при ветераните. Носители на световна купа в леките стилове станаха Камен Димитров, Никола Алексиев, който е с 2 златни медала в стил Point Fighting в 2 различни категории. Александра Милушева също е с 2 златни медала в стил Point Fighting в 2 различни категории. Николая Георгиева, Дарина Цветкова, Теодор Поповски, Анелия Тодорова, Кристина Николова и европейският ни шампион на ринг в стил Low Kick от 2002 година Тома Томов, който стана първи при ветераните. България в състав Христо Николов, Борис Деспотов и Теодор Поповски спечели и една отборна титла при кадетите. За първи път страната ни приключи участието си в най-тежките 3 стила на ринг с актив от 10 златни, 5 сребърни и 5 бронзови отличия. От Родната конфедерация по кикбокс и муай-тай заявиха, че това е изключителен успех, като във втория ден от надпреварата всичките ни финалисти на ринг спечелиха своите битки и станаха носители на световна купа.